И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Розвари и ние сме Gameplayer BG. И както виждате в този епизод ще ви покажа как се работи с Polygon Group Manager, Polygon за ранкове, как се прави ранг, как се дава ранг, как се язват permissions и други. Така да започвам. Защото в конфига има супер много работа, 3-4 часа. Аз съм направил готов permissions и config. Само да го сложите в папката трябва. Ето така. Като го архивате от архива. Линк за архива ще имам в описанието. И цъкате reload. The op owner. И сега да ви покажа трудни неща, като примерно как се прави ранг. Пишете man.gadd в и тук си пишете ранг, аз ще напиша YouTuber. Цъкате Enter. О, не. Обърках се, пишете само man.gadd YouTuber. И така, после пишете man.gadd и YouTuber и пишете на кой ще искате YouTuber да има правата. Аз ще го сложа на VIP. След това пишете man.gadd това е задаваш permissions, YouTuber и можете от bucket сайта си видите permissionsите. Пишете примерно essentials. Head или пък fit и така. И след това, за да имате такова, да се даднете да имат префикс в YouTuber префикс и си пишете как. Аз мисля, че за YouTuber как и така според мен е добре. И пишете, за да дадете ранг, вие вече сте го направили, пишете manuadd, примерно размер, YouTuber. И ето съм YouTuber. Супер е, яко е това. Айде да си делпна. Можете, впрочем, да направите само се опна от конзолата. Ако искате никъде, примерно на YouTuber да не е такъв черен, ще ми заби, правите опвате се и пишете призвато, като ладнете. След това пишете какъв искате да е никъде. Аз ще го направя къде. Такъв. Само се делпна. Готово. И вие и така креатите ранг и го давате. Сега ви покажа още яки трикчета. Примерно човек е някакъв ранг, примерно юзър. Трябва вие да напишете, можете примерно искате да му дадете, защото ви приятел, някакви специални права, но не искате да му дадете ранг като админ. Примерно, без това креатвате ранг, примерно да има само хел, да се хелва, пишете така manuadd името на приятеля ви размер essentials.hel и само този човек има
правата, не целият ранг. Друг е да младнете специално префикс. Мануат в размер префикс и го дадат префикса, примерно но аз нямам да го правя. И горе-долу това беше, само да ви покажа какво представлява конфига. Вие, що имате готов груп менеджер, няма смисъл да си влизате в конфига. Но айде да отидем в фолдерите. Нищо не трябва да пипате, защото е доста добре настроено. Няма да ви показвам сега как се използва, поне за този плагин. И отново се извинявам за лага. И това беше плагин Group Manager. Ето, примерно, си дадем някой друг ранг. Да знаете, че Member User е default. Не. Member User Manot Raspberry VIP D VIP. Ще направя ревю след това на Poya Donation Points, която е една супер яка система. И това беше от мен. Абонирайте се на клипа да ви хареса.